Здравейте, приятели! Искам да споделя с вас резултатите и впечатленията ми от програмата Clean 9. Цял живот страдам от наднормено тегло и съм опитвала всякакви диети, всякакви гладувания. Бях с грешното впечатление, че за да отслабне човек трябва да гладува или да спазва някакъв вид строга диета. Когато се запознах с програмите FIT, започнах с първата част, а именно Clean 9. За 9 дни прочистих организма си, изхвърлих токсини, свалих 5 кг и 25 см в обиколки. За мен това беше изключително постижение. Започнах да се чувствам по-добре, започнах да имам изключително много енергия. Изобщо промених мнението си и мисленето си относно храненето и движението. Силно препоръчвам на всички да се запознаят по-подробно с програмата Clean 9 и да я опитат. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all